Се враќаме во топ тема. Со мене е Владимир Владимиров, политички аналитичар од Бугарија. Благодарам што дојдовте, господин Владимиров, во студиото на телевизија Телма. Она што е актуелно е изјавата на Петков дека агентите што биле откриени како руски шпиони во бугарската државна агенција, односно националната безбедност на Бугарија, работеле против добрососедските односи на Бугарија со Македонија и со Западниот Балкан и практично веќе се работи на истрага околу нивното действување. Требаше ли да дојде Петков за да открие што всушност се случуваше меѓу македонско-бугарските односи и дека Русија всушност на некој начин ги кочала? Здравейте на вас и на вашите зрители. Да, наистина в последните дни в България има такова разследване от страна на българските служби за агенти и проводници на руско влияние в самите служби. В случая става въпрос за ДАНС, Държавната агенция за национална сигурност на България. И да, в по-широк план, това, което вие споменахте, наистина аз също смятам, че в взаимоотношенията между Република Северна Македония и Република България и най-вече по отношение на наложеното вето от страна на България има влияние на трети страни и тези трети страни за мен са пределно ясни. Това е Сърбия и това е Русия. Знаеме какви взаимоотношения имаме между двете държави. Од друга страна, по знак прашање, зошто е дозволено тоа да се случи, ако председателот Радев управува со безбедносните служби, тој е се уште на функција, како всушност Петков ќе се справи со една ваква политика и не гледам дека Радев нешто многу оштро се спротистави на целава ситуација. Така, само едно пояснение. Службата за Държавната агенция разузнаване е под шапката на президента, а службата, за която говорим, ДАНС, е под шапката на премиера, така че тя е в неговата власт, в неговите възможности. Точно така. Правителството е принципала на тази служба и не случайно премиера Петков търси възможност да изчисти от външни влияния българските служби. И президента Радев не се меси, най-малкото, защото той не е прекия началник на тази служба. А в по-широк контекст, двамата български ръководители към настоящия момент, премиера и президента, имат различни гледни точки и те са видими и за вас, за хората в Македония. Президента Радев е представител на по-консервативната политика, на дори в някаква степен малко по-националистическата политика, докато премиера Кирил Петков е представител на по-либералната, по-европейската политика и едно от нещата, които той обеща и с които спечели изборите в България, нашия сегашен премиер, е обещанието за реформи. Реформите в България неминуемо минават през реформи в службите и особено в българската прокуратура, в обвинителството. Да, обвинителот рече дека ќе се занимава со ова прашање. Меѓутоа не случајно го спомнав Радев и мојата забуна околу тоа како се управува со службите, зашто го следеа, односно ја следеа таа служба под она што ја управува Радев неколку афери во изминативе години кои беа поврзани со руско директно влијание, од труења до присуство на руски шпиони, па сега во последно време дури се протерани тие. Зошто е дозволено една земја, членка на НАТО, членка на Европската унија, па се прашува можно ли е да има толкова влијание? Това е много дълга тема и много правилно вие поставяте вашия въпрос. Наистина е така. Проблемите в сектора на сигурността на България са проблеми на целия Европейски съюз и на НАТО, тъй като България е член и на двете организации. Може да разберете колко силно е влиянието на Руската федерация в България, когато погледнете част от икономиката на България. Най-голямата фирма в България е руска собственост. Това е Лукойл България. Над 95% от петрола и газта в България идват от Руската федерация. Ние имаме огромна зависимост от Русия. И именно реформистското правителство на Петков е първото правителство в новата политическа история на България, 30 години от 90-те години,
което работи и за един месец ще пусне газовата връзка с Гърция, от която може да дойде алтернативна доставка на газ. Ето, това е разликата между това, което беше досега в България и новото реформистко правителство. Русия има огромно влияние в България, то е съизмеримо с влиянието на Сърбия в Македония. Плевнелиев едно време кажа дека тукашните пак служби се со српско влияние, а со тоа со руско. Вижте, това е в много голяма степен и исторически обосновано. Така или иначе, Република Северна Македония беше много дълго време част от Югославия, а пък България беше най-близкият съюзник на Съветския съюз, разбирайте, на Русия. Тези две държави си имат своето влияние в нашите две държави, но това, което ние трябва да направим, е да направим едни независими, добре работещи институции. И всъщност силната държава е тази, в която институциите работят независимо и не се поддават на външно влияние. Верувате ли дека тоа ќе се случи во Бугарија? Едно независно обвинителство и судови кои што еве ќе се справат со и коруптивните и надворешните влијанија? Вижте, в България ситуацията е много интересна. В много голяма степен българския съд е реформиран. Той работи добре спрямо европейските стандарти и в българския съд има на едната ръка се борят тези съдии, за които има подозрения, че не работят спрямо закона. Не случайно предишният френски посланник в София нарече този тип служители на съдебната система в България гнили ябълки. Значи, няколко от посланиците на партньорските, на съюзническите държави на България посочват това като основен проблем. Аз смятам, че основният проблем на България е обвинителството, прокуратурата. Всъщност там имаме най-големи проблеми и сегашната коалиция, която управлява в България, категорично е поставила един от своите приоритети смяна на главния прокурор на България с друг магистрат, който има добра професионална биография и в същото време има общественото доверие да спроведе необходимите реформи, тъй като ако без функциониращо обвинителство и в Северна Македония, и в България, ние не можем да направим добре функционираща демократична държава. Това е съществена част от този процес. Верувам дека и Европската унија влијаела на реформи и во судскиот систем, а НАТО во делот на безбедносните служби. Меѓутоа, кога станува збор за Европската унија, Петков е јасен. Ги праша бугарите дали стакате Македонија да стане дел од Европската унија. Со тоа ја дава јасната порака дека тој веројатно и ќе се залага за тоа. Верувате ли во искреноста на Петков со оглед на тоа што македонците, ако се вратиме назад, верува и во Бојко Борисов, тоа не испадна така? Аз смятам, че премиера на България Кирил Петков е искрен в това, което каза по отношение на ветото. Той го доказа със своите действия през последните месеци. Такъв интензитет на взаимоотношенията, такава приятелска атмосфера ние не сме имали от години. Всъщност от налагането на ветото трябва да си признаеме с вас, като приятели, че взаимоотношенията между двете държави бяха стигнали до нивото на замръзване. И в този ход на мисли аз бих искал да споделя с вас две неща. Едното е, вярвам, че не е български патриот този и не е македонски патриот този, който иска полусогово и огражден да има граница. Вярвам, че българският патриот и македонският патриот са тези, които смятат, че нямаме нужда от граница и това мисля, че е видимо с проекта наречен Европейски съюз. А по отношение на ветото мога да кажа, че за мен операцията Вето не е измислена в София. Това е операция на руските служби, която беше направена по изключително добър начин. Тя създаде напрежение между нашите две държави, спря по-бързото присъединяване на Северна Македония към Европейския съюз, създаде проблем между две държави членки на НАТО и на практика блокира целият процес на присъединяване в Западните Балкани. Меѓутоа верувате дека овие две влади, еве сега на Ковачевски, Петков, ова ќе го надминат и дека ќе мрднат преговорите напред? В сектора на икономиката мисля, че вече е наскочен този проблем. Имаме едно интензивно. Дори днес сутринта имаше среща на двете влади в Скопие.
По отношение на политическия проблем, който всъщност е основният проблем, България, за разлика от правителството на Бойко Борисов, сегашното правителство е дало много точни критерии, след които би се получило вдигане на ветото, и мисля, че основният въпрос, който България и най-вече президента Радев държат, е включването на българското малцинство в македонския устав, в македонската конституция. Аз смятам, че дори това да не се случи веднага, но Македония да поеме писмен ангажимент към България, договорно, че в подходящия момент, тъй като знаем, че устава не се отваря всеки ден, ако това се случи, мисля, че България ще вдигне ветото и ще продължим в диалога за по-сериозните истински теми помежду ни, а те са инфраструктурата, икономиката и приятелството между младите хора на нашите две държави. Ви благодарам много, господин Владимиров, што бевте дел од вечерашната топ тема.